А сега ще разберем как и защо в едно телевизионно студио ще се съберат актьор и писателка, или иначе казано време да ви представим новата ни двойка седмични коментатори. Започваме с нея. Разбира се, денят ти започва всяка сутрин в 6:30 с грижи за четирите и деца. Момчетата близнаци, които скоро ще навършат 9, и две момичета на 12 и 19 години. Твърди, че нейните наследници се е превърнали в тънък познавач на детските вълнения и мисли. Пише, откакто се помни, първият ти роман за възрастни е Призракът, издаден през 2011 година. Гордее се много с поредицата от романи Феята от захарниците и Историята за кучето Зевс, която е с италиански илюстрации. Учила е комуникация във Франция, била е копирайтер, а днес има издателство за детска и юношеска литература. Катя Антонова е нежната половинка в коментаторския ни тандем тази седмица. Катя, заповядай. Много ни е приятно. Здравей, добре дошла. Здравейте. Пропуснахме ли нещо в описанието? Нищо толкова важно. Много се радвам да ви видя. Много се радвам да съм във вашата компания. Заповядай. Благодаря. Сега ще представим и твой кавалер. Успя ли да се справиш с всички сутрешни грижи? Абсолютно. Добре. Четири деца, две момчета на 9, момичета на 12 и 19. Струва ми се, че разнообразие от поколение във вашата къща. Разнообразно е вкъщи. Никога не е скучно. Много е забавно. Наистина, животът ми е такъв, че аз така и не опознах състоянието скука. Изобщо нямам представа за какво говорят хората, когато казват. До две или до три училища ходиш? Само до едно вече. Само до едно? Да. Мисля, всички деца учат в едно? Да, трите най-малки учат в едно, а голямата вече е достатъчно голяма. Да, окей. Това по някакъв начин прави логистично по-изпълними твоите родителски задачи. Нещата стават все по-лесни. С годините. Колкото по-самостоятелни стават децата. Така е. Сега да видим кой ще ти прави компания и на теб, и на нас, и на нашите зрители цяла седмица. Той е човек, който води смеха със себе си. На 12 години застава под светлините на прожекторите с роля във филма Лошото момче. И от тогава насам е влизал в кожата на стотици персонажи, сред които Санчо Панса, Педя човек лакът брада и кралица Елизабет II. Освен с ролите си, се гордее и с двете си дъщери, Александрина и Хусара, а с майка им, актрисата Милена Видева, преподават таланта си на деца в тяхната театрална школа. Малцина знаят, че преди да се отдаде на театъра и музиката, е продавал пуканки и е чистил вход на жилищна сграда. Най-силното му качество е, че умее да обича, а единственият му недостатък е, че лесно се ядосва. Мечта му е да изиграе Моцарт на сцената или пък в киното. Тази седмица актьорът Мариан Бачев ще избира и коментира всичко най-актуално в предиобед. Добре дошъл! Колега, какво Бачев, представяне! Здравейте! Много ми е драго да ви видя. Привет! Доволен ли си от представянето? Здрасти, Мария. Както никога, здравей, Катя, радвам се да те видя. Всяка моя сутрин започва с малко чесънче с оцетче и малко щепсълче с шницълче. Представете си колко вече досаден съм станал на някакви хора, които непрекъснато се говорят. Не, ти досаден в никакъв случай. Точно ти за думата досаден няма да говориш. Да, именно за това казвам, защото ти така ми разправяш. Поне тази седмица ще бъдем с Мариан Бачев заедно, както в предаването, така и на сцената. Утре имаме досадника в Пазарджик, други ден го имаме в Благоев град. Ще си поиграем заедно, но като стана дума за загрявката на Деси Стоянова, искам въпрос да задам на господин Бачев. Да. Пак той е преподавател по актьорско майсторство. Видяхте ли превъплъщението на Деслава Стоянова в сериала «Мен не ме мислят»? Пак ли с това ще се занимавам? Искаме да чуем експерт. Да, така е, настръхнах неколкократно. Тоест, фрисо получи. То ти не си имал много време да настръхнеш предвид твърде епизодичното ми епизодично участие. Не знаеш колко беше въздействие. И моите участия в живота са епизодични, но всички настръхват. Дано да е положително настръхване, защото по някаква ти от ужас човек настръхване. Нека все пак да се съобразяваме. Доста често ме питат защо идвам с тази чаша непрекъснато. Пише мистер Фани, както вие справедливо отбелязахте. Тук да покажа на колегите. Нали, тя ми е подарък от дъщерите ми, защото пише, че съм dad number one. Демек, баща номер едно. Ето мистер Фани. Ето го мистер Фани, да. Funny guy. И тъй като ме питат защо я носа със себе си, понеже работя на няколко места и нямам офис, за да си я взема в офиса, просто си я смем в кола. Да. Чудесно. Това, че никъде не си си я забрал все още, което... Няма, аз изимам телефона, ключовете, чашата и себе си, нали? За и да тръгвам. Да, дали съм наличен, да. Аз сега се вземам в ръце, както обичаш да казваш, че е така прави, Мария, да се вземам в ръце и се взимам себе си в ръце. И да започнем с новините, за какво ви се говори. Преди да започнем с новините, защото ние се запознахме официално с Катя преди малко в гримьорната, в бекстейджа. Тя не подозира каква голяма част е в моето семейство самата тя. Защо?
защото историята с феята от Захарницата е една от любимите книжки на моята дъщеря Александрина и след това в последствие на моята дъщеря Косара. Имам изненада, затова съм тръгнал тук. Човек, си имам изнасен, не му се бъркай сега. Виждаш ли, без резки движения да не изненадвам операторите. Да. Значи, дъщеря ми беше влюбена в приказката за принцеса Ванилия и съответно един ден тя каза, аз искам да имам такава кукла. Но кукли все още нямаше такива. Поне не се предлагаха. И ние поръчахме на една кукларка и тя всъщност, не знам дали си виждала някого, това всъщност е Ванилия. Точно така, да. Ето, заповядай да я погледне. Няма да ти я дам, в смисъл, давам ти я временно. А да я погледне сам. След това, разбира се, поръчахме и още една, на една друга кукларка, която е жестоко направена. Ето, много е красиво. Искам да, секунда, че зрителите да я видят, разбира се, заповядай. И чак много по-късно се появи вашата оригинална фея, за да разберете, че нещата са много сериозни. И че здравейте, здравейте, радвам се да я видя. Така че това са любими кукли, които, понеже са така, special edition, искам да кажа, че много, много специално място имат в нашето семейство. Това е много мило. Наистина. И когато го разбрахме това нещо, аз задължително казах, че ще ги донеса, за да ти ги покажа. Ми започваме така с сълзи за мен. Трогателно, не? Много е трогателно. Какво ще кажеш, фенове на твоите истории, чак вече пресъздават героите наистина. Да, да, наистина. Надявам се на Стивън Кинг да не прави така. Не, да. То. Любимата кукла на дъщеря ми, то. Добре, браво. Толкова е мило, много благодаря. Наистина, изненадата е страхотна. Трогнах се. Ще ти позволя да ги поддържиш малко, но после дъщерите ми няма да позволя да ти ги оставя завинаги. Но пък непременно ги поздрави от мен, моля те. Задължително. И вече можем да пристъпим към работа. Като говорим за герои, героят на вечерта с нощи се нарича Жаклин Таракчи, която спечели 9-я сезон на Гласът на България. Честито на Жаки, страхотно е. Да, всъщност тя сега е на 18, предстои да бъде абитуриент. Ние помним още от времената, в които беше малко момиченце, едва 12 годишна, стигна до финалите на България Търси талант. И всъщност с нощи пък участва в финала заедно с Михаела Филева, когато едно време, която едно назад във времето беше треньор в България Търси талант и всъщност натисна златния бутон, който прати Жаклин на финала. След това последва нейната среща с Лара Фабиан и ето сега тя се завръща вече пораснала, като осъзната и да, е победител. А значи не трябва да забравяме също нещо хубаво, че има още няколко крачки преди България Търси талант и това е когато тя беше част от детски екип на шоуто на Слави, когато тя пееше заедно с Крисия и останалите деца. Тя беше едни от тези 6 или бяха 12 деца, които участваха и всъщност тогава беше първата й поява в ефира на BTV, което показва, че когато човек е част от музиката, когато музиката е част от живота ти, естествен беше да бъде този финал от снощи. Страхотно е. Аз пък имах удоволствието с нея да се изявя на една сцена в зала на НДК, когато се осъществи концерта Пеещи артисти. И тя там също има участие и пее. Така че съм бил и с нея на една сцена и се гордея с това. Жак е много талантлив и всички бяха за нея, очевидно. Поздравления, страхотно, страхотно момиче. И сега като гледам този блестящ финал с двамата финалисти, защото и Калоян за мен е изключително впечатляващ изпълнител. Вчера с Милена си говорихме, че те страхотно биха се превъплатили в красавицата и звяра. Нали, само нали, този мъжествен аутфит с брадата, с дългата коса на Калоян. И тя такава нежна и фина. И тя такава нежна и фина, с такива мощни гласове. Нали, точно, както се казва, Дисни подход. И мен това много ме зарежда такива хора, които страхотно пеят. Ми да направите един мюзикъл, да си казвам. Вече има такъв във Варненската опера, но не пречи да се реализира и нова версия при всички положения. Прекрасни си. Наистина. Всъщност победата е и за Дара, от чийто отбор е Жаклин. А пък да кажем за нашите зрители, че утре ще ни гостуват Калоян и неговия треньор Любо Киров. Супер. Така че ще го питаме какво мисли той за твоята идея. Да. Добре, Катя, къде ще ни заведеш? Какво те е развълнувало от новинарския поток? Развълнуваме много нещо цветно. Така вече е ясен кой ще е цветът на 2023 година. Името му е Вива Маджента. Виждаме го.
Виждаме го. Той е, както всички се досещат, някаква вариация на маджентата, наситено розово-червен. С много сериозна и интересна заявка така го презентират създателите, че ще внушава много увереност на тези, които го изберат и го предпочитат, радост и експериментателски дух. Така ще... Безграничен, смел и безстрашен. Да, това ме накара малко да се замисля, защото признавам си, не знам, може би трябваше да проуча, как се определя цветът на следващата година. Дали то е следствие от нагласи, които се усещат така в хората, или по-обратно, то е препоръка да обърнем поглед към нещо, което ни липсва. Ами събирате във въпросния институт Пантон и решават. И си казват какво е това. Един от критериите, че наблюдават през годината модните тенденции нали, в модата, които определят кое е модерно и цвета, който така става най-популярен в тези среди, той става цвета на годината. И се оказва, че в модната индустрия през цялата тази година, през всички ревюта, през всички колекции, този цвят е преобладавал. И твоята папионка е леко така магента. Моята е леко магента, да. Но е в друг... Помислено е, помислено е. Не е случайно. Това ми е аутлет ми е, но... но е не, с... не, аутфит ти е, не аутлет ми е тя, но е с преход към новото. Добре. Не знам кой вълнуват се хората от цветовете, разбира се. А също така ме развълнува, че миналата година цветът, който е... Не мога да сета на именуванието му, но то е в някакво приятно лилаво, лицинкаво лилаво. Така гордо бяха заявили, че той не се среща в природата по никакъв начин. И на мен ми става интересно пък този новия дали се среща в природата по някакъв начин. Не успях да разбера дали се среща, но е вдъхновен от багрило, което се получава от боболечки. Така че можем да кажем, че все пак. Има го и на някои маймуни. Все пак. По седалищните мускули. Да, дупенци да се имат подобни цветове. Значи името му е Вери Пери Лилък. Вери Пери. Да. Точно така. Но... той вече е в миналото. Значи, да. Той е цвят лилав, както пееше Ирина Флорин. Да, абсолютно. Но след си новите маджент, новата маджента, момчета. Да. Като споменахме цвят лилав и Ирина Флорин, да обърнем, ако се съгласите, внимание, да обърнем внимание наистина, според мен, събитието на годината и, разбира се, събитието от вчерашния ден, големия концерт на Лили Иванова. Много е вълнуващо това, което се случва с нас в България, че ние имаме наистина щастието да живеем в едно време с такъв изпълнител от изключителна класа и наистина без... като си има предвид... обема, мащаба, тя наистина е изпяла хора стотици песни. Това не е просто кажеш, имам стотици песни и стотици концерти. Защото това е огромна кариера и ти да изпълниш зала Арена София по този начин, това изисква изключителен дух, талант. Аз наистина се прекланям, но това, ние нямаме друга звезда. Не знам дали сме имали в България в 20-21 век от такъв ранг, от такъв мащаб. И наистина поздравление за Лили Иванова, за екипа и за нейния професионализъм, за нейната отдаденост, за любовта и към музиката, за детайлите. И за да затворим темата, нещо много важно, тя, освен че носител на много награди, което е впечатляващо, разбира се, тя има наистина милиони почитатели, защото наистина в България няма човек, който да не знае коя е Лили Иванова. И да не я е виждал поне веднъж живота си, или виждайки я веднъж, да не остави траен отпечатък в това, да кажеш, това е, имаме такъв изпълнител, изключителен изпълнител. Малко цифри, за да затворим това, за което говори Мариан. Това беше финала на националното и турне. 30 концерта е изнесла тя и нейният екип в цяла България. 30 концерта. И с нощи са гледали 15 000 души на живо финала на нейното национално турне. Пожелаваме да е жива и здрава и дълги години да радва още хората. Предлагаме една кратка пауза да направим, за да можем след нея да продължим. Само секунда заради пауза, защото ми е много важно да го кажем преди да минем в паузата. Тя казва нещо много страхотно, което аз много харесвам. Аз имам десетки награди, които мога да наредя на сцената, но те нямат значение, защото те няма да ми изпеят песните. Всяка награда е етап. А ние продължаваме напред, нали така, уважаеми? Точно така.